Аз съм Мики на 8 години и аз днеска ще ви направя един хляб от царевично брашно. Аз правя това, защото аз харесвам да готвя за моето семейство и за себе си да си готвя. Аз правя това да споделя тази рецепта и вие да си научите. Гледайте и се наслаждавате. Сега ще добавя 200 мл леко топло мляко, прясно мляко, 400 леко топло и вода и една чайна лъжица захар. И сега първо добавяме млякото вътре. И сега водата. И започваме да бъркаме и да добавяме захарта. И сега да бъркаме. И сега ние ще добавим 7 грама суха мая. И я разбъркваме пак, докато има бучки. Сега всичко е разбъркано добре и сега чакаме докато маята е добре разшупнала. Сега имаме 4 лъжици олио към маята и сместа. Сега малко газирана вода. Една чайна лъжица сол. И 250 грама царевично брашно. И само малко поръсваме бяло брашно, за после да си имаме да си поръсне. И сега започваме да бъркаме. Сега още слагаме брашно. И започваме пак да бъркаме. И сега поръсваме още малко брашно. И пак бъркаме. И добавяме още брашно. И пак бъркаме. И пак слагаме бяло брашно. Пак бъркаме. И пак
слагаме брашно. И сега пак бъркам. Сега вече тестото е почти умесено, само малко трябва да умесиме в купата сега. И сега слагаме брашното на плота. И сега тупаме вече тестото, но внимавайте тестото да не падне на земята, докато го тупате. Пак тупаме. И слагаме още брашно на тестото и на земята да не залепи на плота. Сега го тупам. Сега вече си мисля, че тестото е вече готово. Аз съм си замазнал тази турбичка предварително и си слагам вече тестото вътре. И сега го оставям да вкасва за 90 минути. Сега вече моето тесто е голямо, пухкаво и меко и вече е време да го изкарвам. Но преди това си намажа тавата тук. Сега вече е готово. И си изкарвам тестото.
двата. Малко брашно ще си поръся да залепне. Сега си вземам ножа и правя един хикс. И сега си вече слагаме нашия хляб в фурната за 190 градуса за 30-35 минути.